Абе, купих си този PlayStation от заложена къща, ама включвам дисковите и не ще да ги чете. Какво да направя? Моля да го оправим. Дай да погледнем. Въпросително ли изписва? Какво изписва? Да, изписва Unrecognized Disk. Точно е това. Добре. Сега ще пробвам нещо. Позволяваш ли ми да го ударя? Позволявам ти преди какво да знаеш. Това ти е грешката. Ти си магиосно, момче. Така е. Само, че така няма да мине номерът. Ще го потрошиш. Остави го, ще го прегледаме, ще го оправим. Най-вероятно механизма вътре има някакъв